И успя ли да усети това, което искаше всъщност, заради което отиде? Крайна сметка и не си ли, беше ли се пренавила? В смисъл, някакви вау, очаквания, тук ще е направо, не знам си какво, пък то всъщност... Имаше нещо такова. Си просто двор. Първо, Или салон, мислех, не че като цяло в Америка, нали, като едно място, където е възникнал хип-хопа, нали, че хората ще са много по-хип-хоп, че те ще знаят. Ще знаят някакви хора, например, като Cypress Hill, ама такива, всеки ще ги знае. Но се оказа, че не е така. Всъщност, хип-хоп е просто едно от всичките неща, които са се Да. случили в Америка. И това ми беше разочарованието. В смисъл, че аз като отидах там, не се очаквах навсякъде, там се е събрала групичка, дето да правят графити, там някой разцъква брейк. В смисъл, имах много Като идилична филмите. представа. Точно. А то, да, няма нищо такова. Абсолютно нищо такова няма. Даже там, където бях, един графит не видях. Дори просто нещо надраскал, някой да е написал нещо. Нищо нямаше такова.